Здравейте! Днеска съм решил да отделя време да си направя едно воблерче и реших да запиша процеса. Ще видим точно какво ще се получи. Вече съм си приготвил едно шаблонче, което си изрязах пак от една мини-март карта. Вече направих едно воблерче от това с огромни очи и за съжаление епоксидната смола много се прецака. Това ще го покажем и на другата камера. Изрязал 2 парченца балста, те са по 0,6 мм мисля, че бяха. Ти ги слепа, защото искам да е по-дебелко. Накриво го залепих, ама ето го парченцето. И сега ще го наложа и ще го очертая, макар че ми е малко неудобно така да го снимам с тази камера и да го очертая. Ето го какво представлява. Така начертано. Почвам да издялкам от към главичката. То няма много значение откъде почваме. Важно е да го правим възможно най... А тук има едно специфично... Добре, малко прецаках. Сега от тук. Сега да вземеш куркичка. И всъщност дори може първо с тази пличката. Може би тази форма ще бъде съвсем различна. Сега виждам, че съм го изрязал много криво. Може да се види колко приятно го изкривих в тази част. Така че малко... Сега в тази част... Леле, колко е криво. Виждате ли тази кривина тук? Фащаме и почваме да го правим по-изравнено, възможно най... И хубавото е на тази пиличка, че е така обла отстрани и за тази част се помага така. Забелявам, че като главичката на воблера е много обла, много кръгла, много трудно докарвам играта. И затова от към устата някакси го гледам да го изравня, да го направя по-така право, за да мога като слова лопатката да има някакси място, където самата вода да се задържа. Добре, не е зле. Сега виеме криво право. Сега ще фанем вече да го загладиме. Искам да му направя все пак малко муцунката да завършва леко по-остро, за да пробива водата някакси. Да, получи се интересна форма. Не е това, което исках всъщност, но що горе... Сега нещо, може би, което е хубаво да направя, е да маркирам очите с една дупка, за да мога после да е по-симетрично. Добре, сега ще се опитам да направя тази дупка, да си маркирам къде точно са самите очички. Сега сложим една много малко свределце, което мисля, че да сложих на криво и то най-вероятно ще спомогне да е криво. Трябва да направим очертания за самата му форма отгоре. Да, изглежда не съм записал. В момента очертавам отгоре как ще изглежда. Много възможно. Най-просто ще е. Появи се мимикираща мухичка. Добре, и тук от тази страна още малко. Погледаме от тази страна. Горе-долу. И виждам, че в момента, където е ориентиран по средата на това разрезче, малко... Аре, Така имаме, че има някаква симетрия. Мисля, че е окей. Сега да му очертаваме ръбчетата и да ги поизрежеме и тях. Това може и на око да стане с изрязването, ама искам да се вода по нещо. Не става
нещо то чертеш много добре. В момента добре. Това го направих отгоре, сега ще го изрежа, после ще ги очертаем отдолу. Да, това не трябваше да става толкова дълбоко. Нека ще изгледа в момента. Окей. Ще го оставим. А тук може малко да е малко по... Мисля, че е готово да му се слага тел. И сега трябва да направим разреза, който ме притеснява много, че го направя на криво. Макетното ножче да направя едно процепче първо, за да може да влезе самата ножовка и да не се изкриви толкова. Много внимателно, много внимателно. Колкото малко вода, толкова криво, да. Лошо. Поизкривих я. Поизкривих я. И ето разрезчето. Малко е кривичко и ето тук се вижда как го рязнах без диска, ама малко ще скъся плащицата. Много. Дори може да го направя с пиличката. Да не го режа, защото има шанс да го попрецакам. Трябва да си направим телта, оставяме го настрани. И според вас, кое е по-добре? Посоката на огъване на самата хълкичка да е нагоре към главата или да е надолу към коремчето. Аз се правя нагоре към главата, защото си мисля, че така е по-добре по някаква причина, но... Дали така е добре? Може ли да остава така? Горе да остава. Малко не е точно перфектно, както искам да е, ама разбира се. И сега ще залепиме. Сега просто ще намажа. И сега е времето да сложим тежестта. Така, сега преди да сложа тежестта, обаче малко реших да му изтъня самото коремче, че нещо ми струва много дебеличко. Имам си една четица. Как добре се надишах с фини частички басичка. Вкусно. Ето по така изтънената форма. Нещо почна да си губа формата, която исках да направя. Признава честно, нещо не ме кефи много. Ама горе да остава. И сега всъщност ще издълбаваме дупчицата за тежестта, където ще бъде мале колко много сложих. Да, доста потъна всъщност, но ето е тежестта сложена. Малко влезе по-навътре, отколкото ми си искаше да е. Вече залепих така, че няма връщане назад. Сега слагаме лопатката. Ето лопатчица. Лопатките си ги взимам от Ванко Крафт Шопа, защото не знам дали не е прекалено голямо. Трябваше да си вземе по-малко. Я скъса още малко. Лепилци слагаме. 2 капчици малки. Нещо не се залепя. Сега ще капнем още малко отгоре да... изглежда зле. Ще фаща вода. Тук има разстояние горе-долу. Айде ще го запечатаме с сода за хляб. Да се омажем едно хубаво и после ще направим очичките. И ето го въблечето, пакетирано с сода за хляб
и лепило, да го позагладиме. Много леко, защото балсата може да се прецака така по този начин, но трябва много малко. Сега дойде времето да издълбаваме отворчетата за очичките. Еми ще скриви очи. Едва ли това ще е такъв проблем всъщност за играта? Лошо. Ау. И сега дойде времето да го омацкаме хубаво с супер лепило, за да го запечатаме. Така оставя го малко да поизсъхне. Изсъхна вече. Да махна някои неравности. Добре, сега какво съм решил за цвета? Си ги украсявам само с маркери все още. За бъдеще ще си взема аерограф с компресор. Просто нямаме условията за такова нещо. Тук имам металически цветове. Това, което ми се направи е гръбчето да бъде с бронзов маркер, телцето отстрани да бъде с зеленен, това са металически, и отдолу да бъде с жълт. Не съм сигурен дали ще е окей, но да, бронзово, зелено и жълто. Но първо ще го бойдисаме бяло, за да има някаква основа. Не фокус. Не се фокусира. Много гаден фокус имаш ти, бе, приятел. Така ще му трябва малко време да засъхне. Леко времето е хладничко и няма да засъхне толкова бързо. И този зелен цвят е много як. Металически. Ето какво представлява за сега. Но това, което ще направим е да му сложим бронзов брокат, който е с някакъв гел в него и се разнася много лесно. Това жълтото почва да разнася бялото отдолу и позасъхна. И дори се чуя дали да не пробвам нещо с един кафяв маркер, който е много гаден. Малко да мина. Добре, време е да сложим очичките. Да, това оченце малко от тази страна, просто дупките са ми направили много големи и както виждате има малка несъответствие. Тук стана по-добре определено от тази страна, ама такова каквото такова. Време да слагаме тази гадна, гнусна епоксидна смола. Много бързо стяга. Много бързо стяга. Бързо. Еми, това беше с правенето на този воблер за днес. Не се получи това, което точно исках. Нито цвета толкова ми изкефи. Сега ще видим епоксидната смола. На края на видеото ще видите малко по-близки кадри на самото воблерче. И така, ако искате да следите за напред какво става с този канал, абонирайте се, харесайте това видео и до следващия път.